Здравейте хора, аз съм SkyPower BG и днес ще снимам на драгоника за трети път и дано този да е успешен, защото имаше 3 неуспешни пъти. Значи, прескочих зареждането на играта, което беше цял и стигнахме до това какъв клас герой да си избереме. Иначе, аз много се чудя какъв да е това ли, дали да е гладиатор, дали да е уизър, дали да е кнайт. Или асасин. Сега идвам. Така, тук съм и моето решение е гладиатор. Тъй, няма да ми е това името. Как се кръстя. И преди канала ми се казваше Матрикс. BG. Затова ще се кръстя, тъй, много ми пука. Изобщо не ми пука. Сега остави това да е взето. Така, нека го тестваме този клас. Тук е малко силно, защото нашите ме питат някакви неща. Шумничко е. Трябва малко по-чихичко. Трябва да се намали звука, ама не мога сега. Нека видим какво е представено. Първата му е на тези. Втората не е зле. Третата му магия е супер готина. Тази не. Накарай. Кефи ме класа, няма да го сменям. Няма да си играя цял ден, за да си сменям тъпия клас. Много ми пука. Е това. Драгънчета. Гадякия клас. Това е моя клас. Гладиатор съм вече. Мога да си направя някакъв кнайт, ама не сега. Котко. Пази, извините ме, котката ме. Стига бе, котко. Остай ме на мира. Извиняйте, котката ми досъжда. Пусни ме! Ти само да се плезиш, знаеш, котко. Тъй, първия ми квест. Пусни ме, бе, котко, остави ме на мира, котко! Ай, спри, стоп, пусни ме! Пусни ме! Най-сета ме пусни. Тъй. Мен тази музика много ме кефи. Босъм! Сега това е първото ниво. Извинете, тук нашите си играят с котката и ме дразнят. Окей. Голем, тя магия е много яка. Боса. Ези. Добре. Той много бързо умря. Чак се чудя защо. Крабле да искам. Няма как да е. Стига, бе.
Охи. Ау! Тя ще остане с тази котка, намира, снимам. Защо? Те мисля, че си минах мисията. Аре, бе, знам ги тея. Ей, тато, където тук където пише тук където пише сейл, ако не я познаете, тя е мастъра на шефовете на един клас. Тя е мастър. Ей, татка. Стига, бе! Стига, бе! Ей, тази тук, където тук що я подминахме. Абе, знам как се играе играта, много ме дразня тя. Каквито бавния, бе. Чакай малко. Options. Ще си пусна графиките на лол. Защо производство има? Само те ли са, бе? Защо производство е? Що има на ми? Тъй, те хора, вече би трябвало да ме чувате по-добре. Живе. Хора, сега се връщам. Септември.